Идваме къде? Идваме в студиото на Газа от Нокаут. Няма смисъл да ги представям, нали се сещаш. Лудница, брато, дълбокия андерграунд. Сега ще ви свиря арията Тъжен трубадур. Първо измерваме разстоянието от Soul Hunters до един от най-заслужилите 60 см. продуценти в България. Това е Газа от Нокаут. 60 сантима. То съм и аз. Това е ванката Газа от Нокаут. Значи, мога да пее, мога да танцува, мога да свири, мога да снима и да монтира клипове. Сега ще видим. Така. Казвам му на Митю, ще направим първо клипа, после ще направим песента. Той ми казва, не може. Трябва ми песен. Преди първо. За да направим клипа. И в един момент... Телефон. Ало. Снимам се за някакво много известно предаване. За Филипс. Казах му човека, първо ще направим клипа, после ще направим музиката. Не може да стане. Защо? Защото той е завършил режисура. О, Боже Господи, си казах аз и реших да му докажа. Така. И се получи следната процедура. Да. Ще го направим обратно, правиш клип, правиш песен. И сега кой ще правим? Ма то не може така, ама то не е честно. Затваря се вратата, дърпат се резета, штракат катинари, опъват се вериги, завъртат се ключалки, задълваме прозорци, дърпаме пердета, пускаме штори, мандалото хлопна. На здраве, другари, вие спозва ваше здраве и ви кани на среща с Фреди Крюгер наяве. С актив 100% победи на ринга, кайната в ролята на Фреди. И са минат от ефтини пиеси, слушам и не вярвам и се викам батка с леси. Мъжете се държат като принцеси, а понятията правилно и грешно са въпрос на интереси. Крачка назад, правя само за засилка, като Обелик съм паднал в казана със специалната пилка. От тогава не спирам, постоянно съм подварен и през всеки минавам като експрес. Малка гара, ей хара, кажи на газара, ще дойда пет, да сте готви за надеждата поет. А вие парашуци, тягайте багажите, не важите, затова ще си ядете даже. В самите преступки, в устата на големите надувки, Нокаут пише с големи букви, обратно. Газа от Нокаут определено е един от най-големите в рапа в България и не само в рапа. Алтернативната сцена се подкрепя от хора като тях, а ние подкрепяме хора като тях. Soulhunters.bg гостува на Нокаут. Завъртат се ключалки, задълваме прозорци.